Да пусне малко музика. Да. Това е най-страхотната песен, която съм чул. Уолдън? Джиги, 3 сутрин, да. Аз съм още буден. Аз съм много надрусена. О, не, твоите пръсти не светят. Същото е белен. Съжалявам, Алън. Кожата ти е толкова е мека. Пиглете за кожата на Алън. Толкова е мека. Много е мека. Добре, президентите да ми пипате. Освен ти. Здравей, аз съм Алън. Алън, надрусена съм. Какво става? Ами, бяхме един купон, пихме, пушихме, аз дадох едно капче за мечно зърно. Като машинките пет са помони. Добре време купона да свърши всички да спят. Да, Алън е прав. Да се забелечем голи и да се хвърлим в океана. Да, Сара е права, хайде! Той се къпе секс момичета, а приятелката ни е чука с друго. Удари ли деня рано, господи? Не съм да е забравил, Алън. Има едно в пъбеш ходилника.